И така, гъбите са най-големите разложители на планетата. Те разлагат, като вземат специфични съединения и ги преработват до минерали, които могат да бъдат абсорбирани и приети от растенията. Също така, знаете, че гъбите съжителстват с други организми или паразитират от тях. И те имат няколко различни стратегии да приемат храна. Някои са симбиотични, споделяйки ресурси с техния гостоприемник, като например Boletus edulis. Други са сапрофити и предпочитат да разлагат материята като агарикус, и някои са паразити и смилат гостоприемника като секале корнитум, като остилаго и кордицепс. Други са хищници и улавят малки насекоми за храна, като дактилела, която хваща черви. И често няма ясна линия, която да разделя тези категории. Ако трябва да разгледаме, психологическата картина на гъбите, то трябва да ги разглеждаме по-отделно. При тях е малко като при животните. Ние може да знаем общата характеристика, теми и усещания на подцарството, но за да стигнем до точния източник, трябва да знаем едно по едно лекарствата. И понеже гъбите преди са се смятали за растения, след това за животни, и сега в крайна сметка наистина има и двете характеристики там. В крайна сметка се смятат за животни, но според мен има и двете характеристики, защото те хем са чувствителни, хем са така ха-ха-ха и съревноваващи се като животните. И така, основното тяло на гъбите е мицелин, направен от хифи, разклонени нишки, които могат да покрият акри под земята в мицеларната мрежа. Тези нишки са скрити в техните хранителни източници – почва, разлагаща се дървесина или растения гостоприемници. И докато плодното тяло на гъбата, се нарича самия корпус на гъбата, може да бъде кратковременно, то тези скрити структури, хитиновите, могат да живеят хиляди години. Най-голямата такава хитинова структура е в Орегон, в Съединените щати. Гъбите могат да бъдат едно- и многоклетъчни. И знаете, че те обитават влажни, тъмни и леко киселинни области. И плодното тяло расте във водна среда. Размножаването им може да бъде сексуално, асексуално или вегетативно. Но когато го правят, нямат нужда от друга гъба. Те нямат типични полове. Това е много интересно, че те нямат типични полове, защото двете гамети са много сходни. Мъжките и женските гамети. Не като сперматозоидите и яйчниците да са различни, а при гъбите са сходни, еднакви. И при размножаване те могат да търсят и подобен или противоположен на тях вид. Гъбите могат да бъдат много сексуални. Ще видим кои. Това беше от Масимо. И сега малко от Шанкара. Жизнено важният проблем на гъбите е точно както тяхната патология. Нахлувайки и улющвайки нормалните тъкани и околността около тях. При агарикус получаваме общи симптоми, усещане за ровене. Общи характеристики – болка, изкопаване, ровене, усещане за вкореняване, пълно вкореняване. Значението на изкопаване е дупка или тунел, изкопан в земята от малко животно. Значението на изкопано е да си проправя път или сякаш отблъскваш други или премахваш материали. Понятието инвазия е близко до това и има подобно значение. По този начин жизненото усещане, което получаваме за гъбите, е нахлуване, ровене, копаене, улющване и ерозия.
и виждаме усещането за болка и раздразнителност при почти всички гъби. Ерозия означава да се изяждаш, корозия, износен. Следователно, гангрената при Clostridium welchi нахлува в нормалната тъкан. И е една от най-често срещаните патологии, обхващаща много от членовете на гъбите, като например агарикус, секалия корнитум, остилаго. Друга често срещана тема са разбойниците, опасността и усещането, че сте обладани от свръхчовешка сила. Притежавани средства, те усещат, че сякаш са контролирани от дух или от друга сила. И това също е форма на инвазия за тях. Усещането, че разбойници нахлуват или влизат в неговата територия, като например при агарикус, остилаго, соланум, туберозум, се наблюдава. И другото нещо е, че което се вижда е, че той може да контролира ситуация, която изглежда опасна за другите. При активната реакция се има предвид. И там усещането е за сила и смелост. Друго нещо... така. И ето виждаме усещането. Копаяне, инвазия, заравяне, инвазия, копаяне, излющване, ерозиране, експандинг, разширение, разпространение, опасност, сила, свръхчовешки контрол. Пасивната реакция е... Това раздуване е много интересно. Ние сега ще го видим. Пасивната реакция е набръчкан, съжалява себе си, непохватен, глупав, делириум, глупав, атоничен и пасивен, пасивна хеморагия. Активната реакция обаче е fight, strength, да се бориш, да си силен, да си насилие, гняв, еготизъм, куражлия. И компенсацията е куражлия в опасност, в ситуация на опасност. И тук виждаме в острия миазъм имаме мускаринум, в малариния имаме болетус и полипорус, пеникула, в сикотичния имаме булвиста, в рингворм имаме рингворм нозода. За рингворм миазма, нали знаете? Или някой... А, Катя не знае, момент. Само да затворя тук една врата. Накратко, рингворм миазма е опитвам се да правя нещо и след това се отказвам. Тоест, периоди на борба се редуват с периоди на приемане. Тоест, комбинация от сикотичен и псоричен миазъм. Ключовата дума за псоричния миазъм е борба. Боря се да постигна нещо. Те са сравнително оптимистични. Знаете, тук са сулфур. Псоринум. И други. Или това е като една жена, която се бори да отслабне. И отслабва няколко килограма там. 2-3 или повече, или 5, или 10, и след време обаче се отказва и казва не мога. И пак си ги качва, после пак си ги дига и пак ги качва, и това е рингворм миазма, гъбичния миазъм. Опитвам се да правя нещо и после се отказвам. Раков миазъм, агарикус.
при раковия миазъм, знаете, има полагане на усилия отвъд капацитета, отвъд възможностите, контрол, потискане, потиснати емоции са основните характеристики на ментално ниво, на вече на физическо ниво, знаете, ракови образования, карциноми, меланоми, злокачествени образования. Туберкулинов миазъм, остилаго. При туберкулиновия миазъм, кое е основното? Задушаване и трябва да реагирам бързо, за да да се освободи от това тясно място. И затова при туберкулиновите лекарства има желание за пътуване, желание за разнообразие, скучно ми е тук, трябва да отида на по-интересно място, да видя нови места, да се запозная с нови хора. И при тях има също и агресия. И така едно хип-тип-хипи поведение. Поведението на мотористите, на хипитата, които могат да пътуват от лагер на лагер и да живеят с музика, компания, много момичета. Това е туберкулиновия миазъм. Лепрозен, соланум туберонум, туберозум, аерготанум и секале корнитум. Лепрозния миазъм, знаете, усещането там е сам съм, откаст, изоставен, никой не ме харесва, отчаян съм и може да има усещане за измъчване и самите те да са жестоки, като все едно да те забиват клечки под ногтите на ръцете. И сифилитичния псилосибе кубенсис. При сифилитичния миазъм това е капитана на потъващ кораб, отчаянието, не мога да се оправя. Патологията също е разрушителна, напреднала, дегенеративни процеси. А при острия, тук не казах за острия. Острия миазъм, усещането е за внезапно надвиснала остра опасност и аз трябва да реагирам бързо. Има паника, има страх. И в успешни ситуации, в случаи, когато те успяват да излязат от острата ситуация, тя завършва с успех съответно, те не се отдавят или не падат в дупката, която е на един метър от тях. Те успяват да я прескочат, но усещането е паника, ужас и умирам. Край, света свършват. Усещането е наистина като че се едно пред мен, на един метър от мен има някаква дупка и аз ще падна и ще умра. И тук може да объркаме с сифилитичния миазъм, защото и там имаме страх от смърт и всичко е ужасно и живота е много гаден. Но тук при острия миазъм има голям оптимизъм. И ситуацията е по-скоро съответства на детинската възраст. По-скоро е паника. Обаче, като мине ситуацията и всичко ми е наред. Докато тук в сифилитичния няма такова нещо. И да мине ситуацията, те пак се проектират от мозъка, съответно в живота си канят само такива ситуации. И живота им е ужас. Докато на острия миазъм, живота си им е добре, но имат остри моменти на остра паника. Малариния е, аз вчера във видеото споменах, малариния е комбинация от сикотичен и остър миазъм, като дете туцина, което пищи нощно време, но периодичността е много важна тук при малариния миазъм. Всичко се случва. Тези остри атаки са периодични. През другото време детето си е добре. И сикотичния бувиста. Сикотичния миазъм се характеризира на психическо ниво с желание да скрие
проблемите. Той усеща, че има вътрешна слабост, но не може да се справи с нея и трябва да я скрие. Като някоя жена, която, например, има дефект по тялото, изкуствена става или някакъв обрив, нещо, което загрузява или някакво образование по кожата, например. И няма проблем. Ако никой не го види, няма проблем. Така че за нея няма проблем. И така че тя може да си сложи някакъв панталон. И ако никой не го види, това нещо е супер. Обаче като го видят, и там вече е проблем. И ви имаме разраствания, имаме доброкачествени тумори, имаме заболявания на женската полова система, на мъжката също. Пикочополовия тракт е засегнат при сикотичния миазъм. Брадавици имаме много често. Докато при ракове имаме бенки, тук сините склери на карцинозин на окото. И така, това е един случай на COVID. Мъж, който видях през юли. Всъщност видях го, мисля, че един месец преди това, но с някакъв случай по телефона. И той се подобри от това, което му изписах. Аз тогава му изписах и осяму, защото той е един такъв весел, хахохих и сексуален. Питал го в училище какъв беше като дете. И той каза, ми как да съм? Нормално. Такъв, показа, игрив. Нормално, вика, игрив, като всички деца. И казвам, и какво значи нормално игрив? И ви какво, дърпах момичетата за полите, гледах им с огледалце отдолу, под полите. И така, така. И фамилиарничеше се с мене през цялото време. А, ма тика, ти какви въпроси ми задаваш? Ти къде си сега? Много ти е хубав гласа, ма някакви такива. И така. И аз му изписах и осъзнаемост. Той се подобри, ама не се оправи. И след това, месец или два, тогава аз бях на село, нямах интернет, той нещо нямаше интернет и той, не знам, не работи много с техники, той е строителен работник. Така. И тук вече идва на 4-6 и как си? Ми болят ме много краката от ковида. Той вика, ме удари в мускулите. Продължавам да се потя. А, да, той имаше много потени. И после вика, ми падна температурата и ми дойде енергията. И потението е намаляло. Как си емоционал? Добре съм. Кръвното ми е 120 на 80. Като се чухме, беше 100 на 80. Той е дигнало. А, има пита. Моля, пия червено винце. Викам, бе може, ама не е желателно. Ей, какво да правя, вика? Като ми е ниско кръвото, аз нали трябва да пия малко червено винце да си го дигна. Викам, добре, айди. Моля да му кажа нещо. Така, преди 2-3 седмици, казва, си правих изследване и излезе, че желязото ми е паднало. И почва сега. Четах аз такива и такива работи са пиели за желязо. Такива хапчета, такива билки, не знам какво. Викам, добре. Има болки от движение в капачките и кокалчетата. А, да, може въпрос. Кажи. Кажи, Дана, за миазмите. Привет. Слушай ме. Да. Okay. Така, значи, понякога ми е трудно да диференцирам остър и туберкулинов в някои случаи. Ти казваш, че острия при острия миазъм все още има надежда. Да. А не е ли ситуация, в която ще мреш, нали, защото ти реално можеш да умреш или умираш, или го прекарваш? Тоест, ако, примерно, има една паническа атака, със задушаване, каквато може да имаме и в остър, и в туберкулинов миазъм. Как да диференцираме миазма? При паническа атака? Да речем. Страхът.
страхът е много по-голям при острия миазъм. При туберкулиновия агресията ще е повече, въпреки че зависи пак от... Значи, много зависи кое семейство е, кое царство е, но по принцип при острия миазъм паник... Значи, паническа атака не значи остър миазъм. Паническа атака може да имат всички миазми. Но при острия миазъм всичко свършва много бързо, докато при туберкулиновия ще имаме повече агресия, ще имаме повече отчаяние. Той е близък до сифилитичния. И там пациентът ще е по-отчаян, ще каже по-няма да вярва на лечението, ще каже това дали ще ми помогне. Докато острия е по-доверчив, той е по-позитивен, по-детски настроен. И като попиташ за детството вече, ако има време, ако не е много остра ситуацията, като попиташ за детството, там ще ти кажат, че детето, примерно, е било палаво. Но страмониум е такъв миазъм. Беладона е такъв миазъм. Вижте, при тях има агресия, но остротата е повече краткотрайна, докато при туберкулиновия тези панически атаки ще протичат по-тежко дори. По-тежко. По-продължително. Да, и продължително. И ще има желание за промяна, което липсва в острия миазъм. Един друг въпрос, който сигурно вече сме дискутирали. Разграничаване между кокус и карцинозин, които очевидно са в различни миазми, но са много близки като проява. Кокус също потиска себе си, за да се грижи за другите, но тя от сърце се грижи за другите. Да. А карцинозин... При карцинозин потискането и перфекционизма е на всички нива, докато при коколо се е ориентирано само към грижата, основно към грижата за другите. Това е основната разлика. Но коколо пак могат да се разрушат от тази грижа към другите. Така ли? Те не спът нощно време, турбички под очите им се появяват. Целият им живот се върти около това да гледат възрастни хора, докато карцинозин ще има и други елементи в случая. Ще има история на потискане в детството, изискващи родители, нали, това го знаем, класика. Карцинозин може да бъде объркан с пулсатила, защото той е много чувствителен. Има много чувствителност при него, но симпатетик. Ти ме питаш, и двете са симпатизиращи, милозливи, съжаляват другите, но при карцинозин ще имаме повече към животните. Или ще имаме елемент на sympathy toward the animals. Симпатизиращ на животните. Докато колко са определено към родители, към близки, към болни хора. Но колко ще го разпознаем, предполагам, по усещането, като разлика с карцинозин, защото той ми се струва, че в по-късна фаза вече много прилича на карцинозин. Ами аз не съм имала случай на колко, честно казано. Но от теоретична гледна точка, ако ми дойде един колко, с това ще са ми основните параметри. И разбира се, усещането, Да. Защото наскоро имах и много се чудих между двете лекарства. Колко сработи много добре. Но имаше COVID, имаше моменти на релапс постоянен, понеже патологията е дълбока. В крайна сметка колко подобри 80% от оплакванията. Но започна едно нощно безпокойство, типичното за карцинозин. Но когато дадох карцинозин, тя се влуши много и не бия. Очевидно, нямаше карцинозин там. Така че... Еми, върнах на коколус. И върнах на коколус. Да. Благодаря ти. Други симпати. Той имаме и други симпатизиращи. Там и... Но те не са толкова свързани с грижата. Стафизагрия и каустикум. Да.
Но тя каза нещо по-интересно, че все пак и се струва, че и света да свърши, тя ще оцелее. Докато един карциногенен, може би не го казал, каза, че има чувството, че ще оживее и децата си, което може би е ужасно. Може да е раков миазъм, ама да надживее. Като скорпиона. Да. Там трябва да робиш, не знам, може да са много неща да надживее и другите. Това може да е някой древно животно. Тя е скорпионка, така че... Може да е някой динозавър. Може. Динозаврите са много такива духовни. Те са обичат да живеят в група и те са много древни. Трябва да търсиш някой древно животно, което щом ще надживява. Да, тя е такава. Щом ще надживява другите или някой древен дъб, такова дърво или зависимост от думите там, ако имаш рептилско царство, рептилско. Което ще, е, трябва да ми кажеш случай и ще видим. Ще ти кажа. Добре. Ще го опиша. Мерси. Моля, хайде. А пък този случай е много интересен. За 100 човек аз паднах и се напиках от смях. И така, слушайте всякакви ги такова. Аз всичко не съм му записала каквото ръси, но така, сладко не обича, а кисело солено. Събуждам се една вечер и ми се яде сол. Все едно съм коза. В самия ми организъм вика ми се яде солено. Друго, какво обичаш да ядеш? Месо, тлъсто. Някакъв страх, не ме е страх от отвъдното. Няма сега да се самоубивам, плукът съм болен. И аз почнах с или другите тактики, дето ги знаем. От какво друго не те е страх? Аз съм малко емоционален. Обичам да карам бързо. Само с очи, като ме погледнат и си... Сега тук слушайте и ще ви питам всъщност. Наливахме и задачка да... Отбелязвайте си нива, рубрики, каквото видите тук в случая. Аз ще ви кажа, а всъщност аз в този случай аз ще ви го кажа. Но все пак, нека да направим един анализ в 7 нива или 8 кутии. Така, и после казва, само с очи, като ме погледнат и си подвивам опашката и New Look Yell, New Look Mirisol. А тук го питах какви си отношенията с хората и той започна да говори за домашните. И затова така казвам. Питал го мляко, обичаш ли кисело? Друго, много като, много живо, много оживено говори. Друго за характера ти като дете. А, тук съм го питала като дете и той затова се е признал. Иначе сега ще видите. Като дете, казва, подвивам се опашката и Нило Кел, Нило Мирисъл, ако му се карат или ако нещо е сгафил. Така, зодия близнаци са... Ми какво ти казва за моя характер? Аз съм зодия близнаци и тъда-да-да-да, и който наделе, наделе. Така, какви бяха отношенията ти с децата? Ами, в цялата махала, момчета, момичета, играехме заедно. Опитвам се да хвана аз някакъв стрес, някаква нишка. Но до тук, както виждате, не ми се получава. Така, най-стресовата ситуация в детството, когато почина баща ми. Какво беше усещането? Ми да ти кажа, не плаках. И от тук нищо не изкара. И понеже много говори оживено, има елемент на сексуалност, го питах за животни. Прилича на животно. И казах, изброй ми 3 животни, които ти харесват. Той каза куче, слон и маймуна. Кажи за една от тях малко повече. И той, обичам кучетата. Защо? Еми, те са най-добрия приятел на човека. И какви други животни харесваш? Слон. Кажи ми още малко за животните. Еми, какво вика да ти кажа? Обичах кучетата, имах си куче и бях здрав и т.д. и за кучетата. Още 5 минути. Има ли животни, които не харесваш? Скункса. Защо? Мирише много.
какъв сън не искаш да сънуваш, че ме отвлечат извънземните. Ха-ха-ха-ха-ха. И общо взето само се хилеше и само се опитваше да така ме да ме парзуни и да ме държи на повърхността и да фамилиарничи. Няма кой да ми така. И нещо тук казва, няма кой да ми досажда. Ха-ха-ха-ха-ха. Кажи за това. Абе, казва, ако някой ми се качи на земята, на главата, може и да изяде някой шамар. Ага. И сега му казвам, кажи някаква дума, която ти хрумне спонтанно, е така извън разговора. И той е любов. И кажи ми малко повече за любов. Еми, ако един я обича, а другия не, и може да излъже. Абе, мъжът винаги е в по-неизгодна ситуация. Защо? А в по-изгодна ситуация. Защо? Защото не ражда. Жените искат на тяхното да става. И са като тъщите. И започва да разказва някакви филми с тъщите. И как се справят мъжете във филмите с тъщите, питам аз. И това века ми дават им гъби. И нещо за гъбите после. Пак каза. Не съм успяла да запиша. Аз нямам запис, защото от телефона снимах и нямах рекордър. За съжаление, много е уникален случай. Колоритене. Така. И после казва, като се стегна с ластичните бинтови, ми минават болките в краката. Обичаш ли гъби, го питам? Много. Какви гъби обичаш? Манатарка. И това е случая. Както виждате, добре, айде ще го анализираме този случай, другия ще го правим в кутии, защото аз вече го разказах. Ако някой все пак е готов, може да каже нещо. Какво да правим в този случай? Основното, видяхте ли какво е? Никоя информация не ми даде, нали? Е, така ме държеше на повърхността, на дистанция. И като го питам как си, добре съм. И коя е рубриката за това, че се хвали? Бостер. Също така се смее на сериозни неща. Според мен и тази рубрика. Да, да, да. Но това нещо, дето се смее на сериозни неща, той всъщност прикрива вътрешната си слабост. Mm-hmm. И не иска да ме допусне вътре до вътрешния си живот. И ме държи на повърхността и не ми казва нищо. Общо взето. Добре, ще ви кажа. Има псора, има и сикоза. В случая кара бързо, май има всички миазми. Има и сифилитичен. Тук ще ви дам още един жокер. Миазма не, миазма не излезе тук. Има, като има проява на животинско поведение. Има, да. Очевидно не реагира на най-важното събитие в живота си. Аз също имам такава приятелка на смъртта на баща си. Тоест, това е много дълбоко потискане. Да. Това е шок, състояние на шок. Да. Ами, най-вероятно, да. И това е така, права си. И кое е това лекарство, което така се хвали и държи пациента, и държи хомеопата на повърхността? Туя? Туя. Тя е скотична. Тя е туя. Много... Тя е скрита. Да, право си. Скрита е, но тя не го прави по такъв забавен начин. Кое е такова забавно? Много е забавен и се смее, и хахо-хихи, и хилария, се обича да танцува. Живота е песен. При туя нямаме живота е песен.
Той я тя е нещастна, там са едни женски проблеми, едни течения, едни цистити, едни както и да е. Той се повлия прекрасно от лекарството, но много интересен беше начинът, по който се надува. И той го каза накрая, той го каза лекарството, четете случая.